приятели, днес ще анбоксваме гълъби. Елате сега първо да ви покажем нашата клетка. Не снимах надолу да не видим гълъбите. Снимай, нали, вътре има кофичка, където с нашия тета. Имат водичка, вижте, водичката снима, имат водичка и храничка от най-скъпата. Имат кашонче там и тук има гнезденце, мъничко, вижте, долу е, какво снимаш там. И тук има гнезденце. И така, приятели, сега е време за най-важната част, гълъбите. Ще почнем от малките бебенцата, да сте на там оператор мой. Ела сега, приятели, вижте, това са всички, тук има 6 гълъба. И демек, сега това са 3 чифта. Така, нека да почнем с този кафевичка гълъб ми е много интересен, нека да го видим. Опа, ето тук ще му прескрипам пашката. Той е малко див, така като го гледам. Ето този, опа, оп, не бягаш, не бягаш. Оха, приятели, вижте. Не. Стига, стой мирен. Много приятели, добре, това е кафевия гълъб. Те са бебенца все още, вижте колко хубави пера имат. Красивички. Къде снимаш, бе? Къде снимаш? Снимай перата, бе. Много хубав гълъб, приятели, така нека да го пускаме. Затвориме сега тук да не изфърчат. Добре, има още един кафяво бял този път. И има още 4 бели, така нека да го видим този. В този ще има много хубав, приятели, защото има много интересни крила. Много са шарени. И нека да видим другото. Това тия гълъби са прекалено красиви. Нека време да го пускаме и този при другия. Опа, не ме то в една дикно храната, и приятели, двата гълъба за сега. Нека пуснем и останалите гълъби. Така, ще фаним ето този, например. И ако направи? Снимаш ли? Защо спря таклата, бе? Защо спря светкавицата? Сега ще избяха гълъба. Ще спря светкавицата, бе. Не се спря. Ко стана, бе? Дай да видя. Ко стана, бе, защото тази светкавица спря? Нещо стана! Академия! Сета. Напрежение. Моля, приятели, не му... Вижте, приятели, не му пиям, то гълъб не лети. Не! Гълъба избяга, приятели. О, не. Добре, приятели, хора ме преди да беше литно, защото иначе ще да има яко голене в амаде. Добре, нека го пускаме, за да не го тормозим. Нека и да правим, защото не ми се гонят гълъби. Така, нека да пуснем, да хванем. Опа, хванахме някакво по-малко гълъбенце. Нека го видим. Малите имат прекалено гигантски крила, бе. Той толкова едно от крила от половината гълъб. Но да. Нека го пускаме. Не! Защо ще бягат като някакви стрелци? Нека и видим и останалите два гълъба, които не знам, че Не са много, да. Приятели, в ето този кашон има много голяма изненада, защото те са подарък. Човек ми ги подари, приятели, вижте какви гигантски крила на този. Просто иска прекалено много да бега. Не. Пускам така. Много ясно ти си го взел като заложник. Тук има почти... Приятели, вижте това много интересно. Вижте, той има такова шапчица има отзаде. Вижте го. Има шапчица отзаде. Има коронка. Или коронка, или шапчица, или как се наричат тези. Вижте го, как има главичката, вижте отзаде има шапчица. Този е много интересен. Добре, нека го пускаме. Забрай, кирилата. Време за крайните два гълъба. Той казва, че са чифт. Един чифт има, два гълъба. Само да не ни излъгал. Да не ни излъгал. Защото... Ама той бели един гълъб да е пак безпарично. Защото ги взехме от едно тайно място, наречено кафявата джунгла. Да, така да се каже. Тоест, шарената джунгла, защото там не е много кафява. Който знае. Нека видим, нека вратим. Тук има някакви много хубави гълъби, бе. Чакай, сега ще избирате. Хванах някакъв гълъб, приятели. Тото е много красив, бе.
Майко! От джунглите. И ти е много красиво. Чай сега то да не излети, ама. Моля, пратим. Ще ти е много хубави крила имат тия, бе. Тук там накрая имат беличко. Това е много красив гол. Няма какво коментирам. Пък е без пари. Опа. Не ми се и стана още един гол, брат. Това е май мъжки, бе. Никого. Оха. Той иска да политне към Дубай. Това вярвам, че сега го изхвърлим брат навън, обаче ще се върне при собственика му. Много са красиви. И това вече не ни трябва. Че си иде там за късмет. Остана, че да се претрепахте утре. Къде ги Вътре е малко... Вътре е малко... 8 гола. 10-8. 8 гола, защото... И така, и приятели, като за края на това видео, моля, абонирайте се за мен. Ще съм ви много благодарен. И ударете лайка и камбаната, ако искате да гледате още интересни видеа. За голови, разбира се.